Днес сме се събрали не просто да станем свидетели на един ритуал. Нека този ден остави отпечатък във всеки един от вас, защото те, двамата, искат да споделят своите прекрасни намерения, красиви моменти и любовта си един към друг. Вие, Никол Георгиева Георгиева, съгласна ли сте да вземете за свой законен съпруг Йордан Илиянов Йорданов? Да! Вие, Йордан Илиянов Йорданов, вземате ли за своя законна съпруга Никол Георгиева Георгиева? Да.